качва на стълбата, да хваща ръцете и да почва балоните. Остави да стака. Хладница е тук за стената. Хладница за стената. И поеди въздух. Тя гледа. Хубаво да потапя главата. Ама, ти не можеш ли да стъпиш? И да захване с двете ръце. Тефи, хвани се и тук. Поеми въздух. Поеми воде. Поеми въздух, стоп, да потопим. Те. Не да тискай по главата, да държи да ската стената с две ръце. Не, Дия. Дия, не. Тефи! Айде. Аз ще блътна вода. Тефи! Хвани се из другата ръка. И направи балон. Добре. Да хваща дъската. Хващай дъската, двете ръце и пробвай. Да прави балони му кажи. И прави балон. Тето! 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 Хващай балони. Отиди. Тефи! Тук. Ходи правиш балони. Буташ. Аз казах или казах на Тефи? Балони. Айде, не, без... Не, няма да му пипаш главата. Слагай си очилата и му покажи балони. Тефи, обърни се към мене. Тук седи и виж как се надолу. Поеди въздух. И плувай. Много е просто, нали Дея? Да, вижте. Поеми въздух, Степчо, и като Дея. Айде, Стефи, показвай си го 10 пъти. Давай направи го. Когато плуват, така се ползват. Те ключи. Гледай. Когато са балоните, а не въздух. Е, пада. Тефи, няма главата ти се да отгоре. Тефи, балон. Тефи. Дъската. Ела да отиде в стената. Сега. Тефи. Хвани са тук. Сега. И се хвани здраво. Двете. Поеми въздух. Не, хвани с двете ръце. Така. Ела тук да стълбите. Ела да тук. Не се хващай за кръка. Няма да покърниш. Тефита, направи с глада обалка. Не. Аз не мога да се ги намокна. Не дълги балоната. Не цялата глава. Не си запушвай носа. Няма да ти влезе вода. Стефи, ако не се научиш да правиш балони, ще трябва да чакаш една седмица. Айде да я направим балон. Стефи, обърни се към мене. Гледай. Нали си чулата? Направи балон. Сега изпълваш от тези. Сега е балон. Нали? Поеби защото... Айде! Да били балони! Без да си запушваш коса! Ти, айде, тръгвай до панела.